Днес ще ви покажа тайни са 200 Umbrella. Първата тайна е, че ето тук, ако натиснете, нали, вижте тези игри и тук, ако натиснете, ще го направите без таймер и там може да си направите най-различни аутфити и най-различни неща. Аз ще ви покажа тези неща. Сега видях едно клипче, деца там. Не знам доколко са верни и доколко е истина. Ето тук е хот дока костюм. Преместили са го и са станали по-малки. На къпки костюма е ето тук. Не. Ето тук е. Както виждате са доста по-малки. Само да е тук това нещо. Ще има една рокля. Да. Която аз не мога да взема. Как може Лана? Как може ма? Лана. Да, ако знаете защо ти говоря на етаса и те прави науки, защото тя е нейната игра. То тя е фушилма. Не можах да се помня. Някъде и салона. Тайна са честно плейс, че има едно такова нещо. И ето. И ето тук да натискате и тук може да си направите картинки. Да, нали е тази смисъл? Ако имате този код, може да го направите. Да, и ето тук, нали, влизате и взимате ето тази пуска. И вижте какво става. Ако имах VIP, може да направя много добре. То даже у нас и Рокля майче е там. Не знам. То да. Мушите, тук някъде е тази Рокля. Майче няма. Когато, нали, на профила ви, нали, имате снимка и там да ви правя човечетата. И това беше от мен. Чао!